Здравейте хора, съм Бръстърнев и както искам да ви кажа, искам да ви питам дали искате да снимам, дали искате да качвам, бърках се, чакайте сега. Този клип ще бъде качен на един мой приятел канала, вместе се в него, както ако знаете, съм качил едно инфоклипче в стария ми канал, PGF Gamers TV. Там ще разберете за какво става въпрос. И така, искам да ви питам тук в този клип. Трябва да изберете някоя държава. После ще изберем съответния отбор и с него ще правя кариера. Това беше всичко от мене. Напишете коментар къде да ги искате. Да, и до скоро.